Здравейте, гледате Авиошоу. Тук съм на нашата традиционна снимачна площадка пред терминал 1 на Софийското летище. В днешния епизод, както ви обещах миналата събота, ще ви покажем малко повече от това, което се случи в Великобритания на тазгодишното издание на авиосалона Фарнборо. В Фарнборо бяха сключени сделки за почти 500 милиарда долара през тази година, което направи този авиосалон един от най-успешните от 2013 насам. Авиоизложението тогава беше в Париж на Бурже и бяха продадени около 1500 самолета. Какви бяха рекордите на тази годишното изложение, ще ви покажем в днешния епизод. Друго интересно, което ще видите, е един самолет, приличащ повече на морски бозайник. Разбира се, че става дума за новия Airbus Beluga, който направи първия си полет през изминалата седмица. Нямаше как да не го включим в днешния епизод, защото кадрите, които ще видите, са наистина впечатляващи. А това е уникален самолет, изключително характерен и още по-добре боядисан благодарение на гласуване от страна служителите на Airbus, които са избрали неговата окраска. Ще видите и как един американски тинейджър ще се опита да направи първа не само за него, но и за такъв тип лек самолет около светска обиколка. Ще ви запознаем с него в края на епизода. Останете с Авиошоу. Фарнборо 2018 за поредна година подчерта изключителната гъвкавост и адаптивност на авиационната индустрия по отношение на нарастващото глобално напрежение в сферата на търговията. Гигантите Boeing и Airbus отново се надпреварваха с шампионски серии от големи сделки за много пари. Независимо, че общо двете компании вече имат резерв от поръчки за няколко трилиона долара. По всичко личи, че и авиокомпаниите не са притеснени от цената на петрола и назряващите търговски войни между Съединените щати и Китай и Съединените щати и Европейския съюз. Сделките на Фарнборо надхвърлиха 500 милиарда долара за общо 1464 твърди поръчки и опции. Само за сравнение, такива показатели не са постигани от авиошоуто в Париж през 2013, когато са поръчени 1526 самолета. На предишното издание на Фарнборо през 2016 бяха направени поръчки за едва 742 пътнически самолета. Един от най-убедените оптимисти за бъдещето на глобалната индустрия е шефа на Qatar Airways, Акбар Албакър. Не мисля, че глобалното търсене ще се срине. Винаги ще има търсене в сферата на въздушния транспорт, защото това е най-сигурният и най-лесен начин за пътуване между държавите и Qatar Airways прогнозира, както и Международната асоциация IATA прогнозира, че предстои огромен подем на пътническия въздушен трафик, особено в региона, където ние сме позиционирани. Подобна увереност изглежда е в основата на привидно безкрайното търсене на нови самолети, дори в момент, когато както цените на петрола, така и лихвите изглеждат готови да продължат да растат. В момента не виждаме никакъв спад на пътническите резервации, независимо от това, че вече има някакви анализи за забавяне на икономически растеж. Това обаче не се забелязва по отношение на световните резервации. А IATA като организация на авиокомпаниите прогнозира удвояване на днешния обем от пътници в следващите 18 години от 4 милиарда души годишно до 7,8 милиарда. В същото време анализаторите подчертаха, че много от обявените на Фарнборо сделки всъщност са договорени предварително в рамките на изминалата година. Други пък обявиха публично доскоро неизвестните купувачи. Трети, като тези в третия ден на шоуто обявени от Boeing, помрачиха до някъде настроението и предизвикаха коментари за така наречените призрачни сделки, защото съобщиха за сделка за над 200 самолета с неизвестен купувач. Дори се стигна до спекулации за това, че американският производител просто държи да спечели битката си с Airbus по брой поръчки, въпреки че и без тези 200 самолета е достатъчно напред. Тази година Boeing си тръгва от Фарнборо с 649 поръчани машини, а Airbus само с 483, към които добавяме и тези за новия стар A220 или CS на Бомбардие. От моделите най-много се продаваше Boeing 737 Max, следвано семейството A320 и Neo.
Широкофюзелажните машини не се пласираха толкова добре, с едва 11% дял от общите продажби. Най-голямата изненада беше Embraer. Бразилският производител беше на път да настигне европейския гигант Airbus с точно 300 поръчани самолета от техните E-Jets. След това се наредиха китайците от Comac с 20 поръчки, а ATR успя да спазари само 8 от своите турбовитлови самолети по време на търговското шоу. Петролът изяжда финансовите резултати на авиокомпаниите, което ги кара да се опитват да обновят флота си по-бързо. Видяхме това да се случва и да захранва поръчките още преди няколко години. Сега обаче петролът се движи близо до границата, която според нас няма да стимулира прекалено голямо активност по отношение на поръчките. Като гледаме пазара и данните, които получаваме от Airbus и Boeing и техните прогнози и после ги свържим с нашите икономически данни, по всичко личи, че Азиатско-Тихоокеанският регион ще е основен двигател на растежа. А ако се вгледате още по-внимателно в тази част на света, ще установите, че става дума основно за китайския пазар. И всичко това се случва на фона на назряващата търговска война между Съединените щати и не само Китай, но след последните коментари на президента Тръмп и с Европа. Той знае какво е най-добро за страната му, а аз знам какво е най-добро за моята авиокомпания. Не искам да се намесвам в политиката, всяка търговска война между Съединените американски щати и света няма да засегне особено пътуванията по въздуха и бизнеса на авиокомпаниите. Да, тя ще засегне финансовата страна на нещата, но не и самия трафик. Катар и други близкоисточни превозвачи вече сериозно ограничиха полетите си до Съединените щати след предишни коментари на Тръмп и действията на неговата администрация по въвеждането на нови мерки за сигурност и контрол на полетите, идващи от тези части на света. Още една потенциална заплаха за стабилността на един от най-големите и важни глобални пазари, този в Европа, идва от домакина на авиосалона Великобритания. Тя се опитва да убеди скептично настроената авиационна индустрия в действията си по излизане от Европейския съюз. Лондон твърди, че работата на доставчиците, визирайки основно тези на Airbus, ще продължи гладко, а правителството е готово да отдели няколко милиарда за програма за разработване на нов изтребител. Това е ангажимент към бъдещето. Трябва да планираме не само за следващата година, но и за следващите 10, 15, 20 години в бъдещето. Това ще осигури толкова много работа и просперитет. Но най-важното е, че ще дадем на кралските британски военновъздушни сили необходимите им способности. Това е причината да направим тази инвестиция днес. Британският министър на отбраната говори за представения на Фармбъро изцяло британски проект за нов стелт изтребител от шесто поколение, наречен Tempest или Буря. Bae Systems, British Aerospace, която е лидер в проекта, ще инвестира първоначално 7 милиарда паунда, 2 милиарда от които са осигурени от правителството, а в разработката на самолета и системата се очаква да се включат и други държави. След това британците разчитат да привлекат свеж капитал и ресурси от своите партньори, като ги включат като пълноправни съдружници. Неофициално стана ясно, че разговори са водени с Швеция, която изразила готовност да се включи в програмата с Saab Technologies, компанията, която стои зад разработката и успешната реализация на Gripen. Още на третия ден от изложението Airbus обяви, че е готов още от сега да се включи в проекта Tempest, който директно нарече нов европейски изтребител. Военното подразделение на консорциума в момента произвежда транспортния A400M Atlas. Произвежда също транспортния C-235 и няколко хеликоптера, като участва в производството на Eurofighter Typhoon. Няколко седмици по-рано Airbus, който има към 15 000 служители в Великобритания, заплаши, че ако страната напусне Евросъюза без ясна сделка или така наречения твърд Brexit, това ще доведе до спиране на производството и огромни загуби за бюджета. Още при откриването на салона, министър-председателят Тереза Мей се опита да увери авиационните босове, плановете и за Брекзит, които са под постоянен обстрел, няма да разстроят работата на доставчиците на острова. Ще си върнем контрола над границите, законите и парите, каза Мей, но ще го направим по начин, който е добър за бизнеса и за бъдещия ни просперитет.
Всъщност, сделките на Farnborough бяха много повече от тези 500 милиарда, сключени от страна на авиокомпаниите и големите авиопроизводители, като Boeing, Airbus, Embraer, Bombardier и така нататък, защото авиоизложението там е фокусирано не само върху гражданската авиация, а и върху много военни сделки, които в повечето случаи се сключват зад завесите и обикновено големите медии не съобщават за тях. Истината обаче е, че това не случайно се нарича именно изложение, защото представлява нещо като изложба на най-съвременната и иновативна военна техника, която може да си представите. И точно тук е мястото, на което се установява първи контакт между в повечето случаи държави и производители за сключване на подобни сделки. Зад кулисите се говори, че благодарение на тази годишното Farnborough, сделките за военно-промишления комплекс, основно в Съединените щати, но и в Европа, Китай и Русия, са също на стоеност някъде около 500 милиарда долара. Сега, стоейки тук пред този Ту-134 в почти нереалната обстановка на косачи на треви и какво ли още не е това, което се чува до мен, ще ви покажа един нетрадиционен самолет. Говорим за Airbus Beluga, който със сигурност ще внесе сериозно разнообразие в европейското небе. Новото поколение на емблематичния транспортен Airbus Beluga се издигна в небето за първи полет от летището в Тулуза на 19 юли. Въпреки че европейският консорциум не продава самолета на външни клиенти, кампанията по построяването на първия прототип беше шумно популяризирана, като компанията залага много на странната фигура на самолета, за да го промотира като свой алтернативен флагман. Специално внимание към детайла, отделено в последната фаза на изпитанията преди първия полет, когато предстои официалното показване на машината пред публика. Дизайнерският екип на Airbus буквално успя да ни пренесе от небето в дълбините на океана, като разработи специалната и изключително ефектна окраска на машината, превръщаща я в почти истински представител на застрашения вид океански бозайници, на които е кръстена. Поядисването отнема 6 дни и близо 2 тона боя, а окраската е едно от 6 предложения на дизайнерски екип, подложени на гласуване от служителите на компанията в анкета, в която участват над 20 000 от тях. Не случайно новата версия се казва Beluga XL. Тя е удължена и оголемена с близо 30% в сравнение с предишния модел Beluga ST. Самолетът може да превозва до 51 тона товари на разстояние от 4074 км нон-стоп. Полетът мина много, много добре. Много съм щастлив, вече мога да се отпусна и наистина се чувствам много добре. Радвам се и за компанията, защото сме свършили много добра работа. Много хора биха се радвали да извършат този първи полет. Ние сме щастливците, но се радваме за всички в компанията, защото всички се гордеят с този продукт, така както и ние. So the flight, you know, it's a
Като за първи полет всичко се прави много плавно. Сменихме конфигурацията много плавно. Излетяхме, оставихме всичко спуснато, колесник, зад крилки. Издигнахме се на 8000 фута, след което проследихме поведението на самолета. Насочихме го нагоре, надолу, ляво, дясно. След това вдигнахме колесника, всичко мина много добре. Дигнахме зад крилките стъпка по стъпка, оценявайки поведението на самолета на всяка стъпка. Всичко мина много добре. Той се използва за транспортиране на основни компоненти, части от фюзелажа и готови модули за самолетите на Airbus между производствените центрове на компанията в Европа. Те се намират във Франция, Германия, Великобритания и Испания. После се качихме до 20 000 фута, проверявайки налягането и херметизацията, защото тук изравняването на налягането е по-различно. Кабината е много малка и трудно се прави оценка. Направихме и това. После се качихме до полетно ниво 320, което са 32 000 фута. Тествахме системите и на тази височина всичко мина много добре. Започнахме снижаване, проверихме системите преди кацането, за да се уверим, че всичко по полетната конфигурация за кацане е правилно. Направихме оценка на изравняването предварително, защото нямаше да кацаме още. За един лоу пас над пистата и след това дойде кацането. Кацането беше много гладко.
След първия полет предстоят подробни проверки на самолета и на полетната конфигурация. Какво означава това? Това означава, че ще направим тестови полети на различни скорости, различни конфигурации и различни режими. Очаквам тестовата кампания да продължи между 10 месеца и една година. Това е изключително красив самолет. Искам да благодаря на всички, които работиха много по този самолет, за да изпълни този перфектен полет днес. Докато предишният модел Белуга се базираше на първия разработен от Airbus самолет A300, новата модификация стъпва на основата на пътническия A330. От него са взети всички ключови компоненти на конструкцията, включително композитното крило, стабилизаторите и опашката и до голяма степен дигитализираната авионика и системите за управление и навигация на полета. Airbus планира да произведе флот от 5 такива самолета, като първата Белуга ще влезе в експлоатация най-късно в началото на 2019. Малко факти за този уникален самолет. Освен увеличение с над 30% капацитет на товарния отсек, който позволява превозването на сглобени части от фюзелажа на гиганта A380, новата Белуга е с дължина от над 63 метра, точно колкото два от белите китове, на които е кръстена. Височината на фюзелажа е 18,9 метра, без да броим колесниците или около 4-етажна сграда. Товароносимостта от 51 тона стига, за да се поберат поне 8 слона на борда. Airbus очаква флота от Белуги да изминава почти 7 милиона километра годишно в европейското небе. Това са около 17 полета до Луната и обратно. Първият полет на Белуга XL е важен момент в историята на Airbus. Той не само ще бъде незабавно разпознаваем с усмихнатата си физиономия, но ще позволи на компанията да увеличи обема и честотата на производството си в Европа на всички модели. С първия полет стартира и изтощителна 10-месечна изпитателна програма от над 750 летателни часа, която трябва да докаже на регулаторите от EASA, че самолетът е безопасен за експлоатация и достоен за сертификация от европейските регулаторни органи. Един тинейджър от Луизиана, Мейсън Уилямс Андрюс, излетя от Маро в същия щат на 22 юли, откъдето започна около светска обиколка в опит да постави нов рекорд. Той иска да стане най-младия пилот, който обиколил света. Андрюс към момента е на 18 години и 4 месеца и ще премине през всички часови зони на планетата, за да подобри сегашния рекорд на австралиеца Ленчън Смарт. Той прелетя над целия свят на 18 години и 7 месеца, когато извърши полета през 2016 година. Обиколката на света се очаква да продължи 40 дни и включва полет над Атлантика от Нюфаундленд до Азорските острови. Най-дългата отсечка ще бъде над Тихия океан от Япония до Аляска, като ще продължи 15 дни, а малкият самолет ще достигне дори и бреговете на Антарктида. Той ще пилотира специално оборудван едномоторен Piper PA-32. Като приключи обиколката си, Андрюс, който е студент в Луизиана Тех Юниверсити, казва, че се надява да набере пари за Луизиана Мед Кемпс. Това е местен лагер за деца с специални нужди, където със сигурност ще успее да продължи подготовката си за професионален пилот. Не само шума от самолетни двигатели, вече предполагам ви е дошъл в повече след тези почти 25 минути самолети и летене, но и на мен ми дойде повече този шум от косачки, затова ви казвам чао за тази седмица. Ще се видим отново в следващите епизоди на Авиошоу.